Ако си XL размер и искаш да изглеждаш с два размера по-стройна, без фитнес и без диети, имам няколко стъпки за теб. Първо, избери правилната кройка. Леко вталяване под бюста или в талията издължава силуета и те прави по-стройна. Ако избереш широки силуети, те реално те оголемяват визуално. Второ, покажи малко кожа там, където е красиво. V-образните деколтета издължават шията. 7/8 ръкав издължава ръцете и ни прави по-стройни. Така силуета изглежда по-дълъг, по-висок в пространството и изглеждаш по-изящен. Трето, монохром или близки тонове. Това е когато сме облечени в една цветова линия отгоре до долу. Това визуално също така удължава силуета. Когато сме облечени в много различни цветове, ние реално контрастираме и разрязваме силуета, което визуално ни разширява в пространството. Четвърто, но не на последно място и по значение, винаги използвай качествено бельо или подплата. Гладките материи и добрата основа под дрехата позволяват да избегнем бучките и очертанията, които се получават. Така силуета изглежда по-изящен, по-фин и ние се чувстваме по-уверени. И като за финал, не е нужно да сваляш размер, нужно е да облечеш размер, който подчертава най-доброто от твоето тяло, така че да можеш да се чувстваш добре в кожата си и да вървиш с увереност. Ще ми бъде любопитно в коментарите отдолу да запишете вие как се справяте с тези женски предизвикателства.